Масова сеч на липи на една от улиците в Пазарджик възмути част от жителите на града. Дърветата са били на тротуар, който според план на община Пазарджик трябва да се ремонтира. Райна Зайкова по темата. Здравейте! Намирам се на улица Димитър Петков, на самият тротуар, където в продължение на няколко стотин метра има вече 8 отсечени дървета. Кой и защо нареди това отсичане? Масовата сеч започва преди дни. 8 липи на повече от 50 години са отрязани до дъно пред очите на учениците от училище Христо Смирненски и възмутени хора от квартала. Ще започна с това, което ми каза моята малка дъщеря с нощи. Тя е ученичка в това училище и ми каза: мамо, защо ни учат да опазваме дърветата, природата около нас? Аз какво да й отговоря? Директорът на училището заяви, че е получавал множество сигнали от родители, които се оплакват от надигнатите плочи по тротуара. Тази тротуарна част не може да се ползва, а колите и пешеходците се движат едновременно по половината част от уличното платно. Когато говорим за дървесна растителност, която е на 50 години, тя може да бъде защитена, като се дигне на нивото и тая коренова система не пречи на това тротуара да бъде използваем. От община Пазарджик заявиха, че е планиран ремонт на тротуарната площ. Кореновата система на дърветата повдига цялата тротуарна площ, поврежда електрически и ВИК проводи. Същата ще бъде засегната при ремонт на тротуара, което ще ги направи нестабилни при лоши метеорологични условия. Експерти от община Пазарджик са констатирали, че в стволовете на дърветата има кухини. А вижте още от сега колата там. Това ще се превърне в паркинг. Това съм абсолютно сигурен. Може би ще се обяви като синя зона. Хората са решени да бранят дърветата от другата страна на улицата. Вече са видели обява, че ще бъдат кастрени. На мястото на отсечените дървета от община Пазарджик казват, че ще бъдат посадени нови.